Сигурна съм, че всеки от вас има любими комедийни актьори, чиито образи предизвикват неистов смях още в момента, в който ги видим. Ние се срещнахме с един от тях. Той е разсмивал до сълзи безброй пъти много, много хора. Каква е тайната на това да умееш да разсмееш и най-мрачния и тъжен поглед, ще ни разкаже сега той. Имаш повече от 15 със сигурност години на сцена. По две. Плюс три. Да. Да. Така от дългогодишния си опит, според тебе, на какво най-много обича да се смее българина? Най-много обича да се смее на другия. На другия. На съседа, на комшията, на приятеля, който нещо е направил неточно, казал е нещо глуповато, някъде нещо е сбъркал. Българин обича малко да се надсмива. И да му е приятно, че на него не му се надсмиват, но на другия да се базикат с другия колкото могат. А казват, че е много полезно и хубаво да се самоиронизира човек. Мислиш ли, че българин умее да се смее на собствените си места? Аз мисля, че има такива хора и те са много, как да кажа, позитивни. Когато човек умее това изкуство, то е... Означава, че е реалист, оценява точно къде се намира в света, какво може, какво не може и дава така много ясна представа за себе си. Ти умееш ли да се насмиваш на твоите случки в живота си? Да, обичам, честно казано, като имам някакви неща, на които може и другите да се базика. С мен, на мен така въобще взето ми става приятно, защото съм базика или въобще шегата, смеха ми е ежедневие, така че обичам. По принцип, аз лично обичам смеха породен от живота. Някакви случки в живота, някакви неща, които са станали, нещо, което може човек да вземе, да му се посмее, но обичам добронамерен смех. Ти кога откри така, че можеш да разсмиваш добре хората, че хората ти се радват и от кой така ти черпил? Значи, перефразирано, от малък усетих, че съм дете идиотче, примерно, и че мога да правя щуроти. Още в училище имитирах учители, правях такива щуроти, измислях весели ситуации, почнах да имитирам певци на времето и така. И разбрах, че по едно време тези неща са, как да кажа, достатъчно добре ги правя, за да ги правя тук на сцената. Нали? Да. Много известен си, поне аз така съм те запомнила с образа на Тодор Живков. Добре. Смеят ли се още хората над неговия образ? Да. Включваш ли го в спектаклите? Да, защото се оказва, че вече може да се прави някакъв исторически паралел между това, което било някога, това, което е сега. На старите помнят и знаят, младите са любопитни, интересно пък какво точно. Така че има уродство от историята в случая, ако ги вплетем така в образа на Тодор Живков, са показателни, много планови, може да има много така изводи във всяки посоки да се правят, така че този образ също е много така интересен. Имаш ли кумир? Ето зад мен. Този винил, който е зад мен, посочва за мен най-големият български комедиен актьор. Георги Парцарев, който от дете много го хареса, като излъчване, като всичко. И мечтаях да стана като него. Това е човекът, който с своето творчество и излъчване просто впечатляваше и омайваше хората и навсякъде беше достатъчно да се появи, без много да говори, за да имат усмивки и радост в хората. И затова направих един спектакъл, посветих го на него, за Георги Парцарев с любов и усмивки. Играем го с няколко колеги. И в този спектакъл мотото е една мисъл на Парцарев, която е написана, може да я прочетеш, да. Ти да я прочетеш. Добрия хумор може да преобрази човека, това е наистина така. Това е така. Точно. Зарежда ли те смеха? Абсолютно. Какво ти дава? Категорично. Примерно сега, ако беше някоя мрачна репортерка пред мен да ми задава скучни и сериозни въпроси, може би щях да се чуда какво да отговоря. Но ето, ти излъчваш свежест, весели, оптимизъм и на мен ми става приятно. И аз се усмихвам, примерно. Помага ли ти по някой път така да се възстановиш от личните си проблеми, от това, че хората се забавляват?
Да, значи излъчването на сцената обратно към мен идва една позитивна енергия, макар че забелязвам много пъти и хора, които излъчват отрицателно или не приемат. Това е възможно, има всякакви хора, но като цяло обикновено, понеже аз излъчвам весели и радост, също си идва един позитивизъм към мен. Категорично ми помага да релаксирам. Това е невероятно, бих казал, като взаимно лечение публиката. Аз си давам някакво облегчаване на много така психосимптоми, а към мен тия позитиви, които идват от среща, мене ме така енергизират, съживяват, мобилизират и така. Трябва да се търси смеха във всички посоки. Смеха е най-вече в семейството на първо място, след това в приятели, в работа, навсякъде трябва да се търси в живота. Позитивни хора трябва да се търсят и така да бъде. Напок на всякакви политически състояния, партии, на всякакви други такива икономически проблеми. Смеха е това, което продължава и кара човек да преодолява препятствията и да върви напред. Човек една мисъл имаше, води се на Карл Маркс и затова не я цитират много напоследък. Човек се разделя с миналото, смейки се. Венци Мартинов продължава да радва всички фенове, а повече информация за неговите спектакли може да намерите на сайта му в интернет.